ще се върне, нали? Не знаем, миличко. Тогава аз ще го намеря. Никога не съм виждал човек, който да търси мляко толкова далеч. Той е баща ми. Ще го открия. Мисия Мляко. Скоро в кината. Нова къща, ново начало, но сама ли ще се справя? Не и когато има съседи като тях. Ей, момчета, благодаря! Петима здрави, но още по-големи по сърце. Май това място вече е дом. От Дисни и Пиксар. Преместването. Понякога любовта те намира съвсем случайно. Харесва ми как изглеждаш, когато се усмихваш. Аз ли? Усмихвам се, защото съм с теб. Тя му даде всичко, дори сили да продължи. С теб се чувствам жив, Ади. Но някои сърца имат златен вкус. Колко Стига вече! Отивам да купя мляко! Толкова. Мамо, той ще се върне ли? го намерим, ще. Филм «Малко градче», където любовта минава през стомаха. О, колко е сочна. Има една жена, която обича наденички повече от всичко. Рай в хлебче. А пред вратата й цяла опашка от ухажори и от вкусни предложения. Едно дарение може да те накара да танцуваш или да скачаш като жаба. А понякога да се окъпеш в кал и смях на непознати. Добре дошли в света на омагюсаната игра TikTok. Не може да продължава така. Ние не сме техни марионетки. Малка Бони Блу имаше най-странната мечта. Някой ден ще се запозная с 1000 мъже на един ден. 12 часа, 1000 ръкостискания, едно огромно сърце. Остава ни един. Тази зима тя ще се впусне в най-нетрадиционното предизвикателство. И Остава ще ни един. влезе... Първият спринт. Първото дишане. Първото състезание. Аз ще бъда първи. И това е само началото. Преследвайте това момче, защото няма преследователи. Хубаво момче, преследвайте го.